Два лева. За камера или нещо? Няма да си платя за музея, защото не. Чужденци. Смятай. То пише на английски безплатен вход. Те са го прочели, ти мислиш, че... Ето сега, и капра, са на луди. Това няма да се правят. То пише само за камера. Ако не искам, пък идва от това и да няма. И, големия музой пък. Да си струваше 2 лева. 1 евро. Те ми са и... Тя си прави заплатата. Уредила се. Повече туристите. 2 лева е за ако искаш да снимаш. Те ли? Ай, не знам. Аз знам, разбрах, че на хода. Моля, вика, нямам лей. Пак, вика лева, не е лей. Ето ли екатерна, бе? Много лева, вега. Ах, тава. Ами, виси, че се отбира. Колко е 3,10 ле? Бърната си мисля, че се смене и то чакат. Аз! Чак, казва чакам, тук половин час. Еми, аз гледах музея. Музея има ляски. Аз ще си ги цели всеки ден тук стоя. Не си дюки в гнездил. А, без кой красота е, бе. Днес съм отдъхнуха да скачам. Един такъв колко предател го скачам. Те И отдолу на Мардане такива фигурки. Всички дракони, динозаври, мари. Ма заболя ръката вече. Снима ли го така? Ми дай да снима Катерина и дай ми тя, кой знае какво прави. Катерина я снима и дай, че го боляла ръката вече. Виж коя гарга има, само ние да снима и той. Виж коя интересна. Окей, сра. Те са правени от кратуни, виждаш ли малко? Те са от кратуни. Кой си играе да го добави чак долу до морето? Каква файда? Вода са вади до тук. Каква вода са вади? Ами я знам, то явно като мини през... Така трябва да вадят през морето, ами не. Ни държи влага. Тя пак ще е солена. Това е да се държи ръката, че да вземи и аз съпругам. Ти ако го слушаш, ще ти кажа, че е скепса на как са да снимам. Да. Какво е било? Може ли да се
малко.